Стъпваме на политическия терен, уважаеми зрители, заедно с Ирена Тодорова и Кольо Колев. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. С вас ще проследим в ефира ни връчването на втория мандат. Очакваме той да бъде върнат неизпълнен. Преди това обаче вече започнаха различни прогнози. Конкретно днес слушах професор Киров, който каза, следващите избори ще са през октомври. Главчев отново ще бъде служебен премиер. Така ли виждате и вие нещата? Професор Киров като конституционалист, разбира се, взе участие в Здравей България и е правил своя анализ. Какво мислите вие обаче от чисто политологична гледна точка? Аз мисля, че не предстоят никакви изненади. Вероятно няма да може да се състави кабинет в този 50-ти парламент, така че вероятно ще отидем на избори през октомври. Отпадна ли категорично вероятността, въпреки това, че няма да има изпълнен мандат, все пак да се работи в някаква рамка малко по-дълго време, самия парламент да продължи да работи, за да се приемат различни законодателни инициативи, промени, закони, нещо, което Продължаваме промяната Демократична България настояваха като декларация, но не всички техни теми сякаш бяха припознати и затова не се и случи подкрепата, която търсиха. Аз не виждам причина този парламент да продължава да функционира. Очевидно той от гледна точка на своята легитимност не е особено представителен. Така че колкото по-бързо отидем на избори, надявам се разрешиме политическата криза в страната, толкова по-добре. Господин Колев, вземете отношение по повод легитимността, дали пък тя ще бъде по-голяма като прогноза ваша на следващи избори? Не, това е много трудно да се каже, тъй като до голяма степен зависи от това какво ще се случи. Кое имате предвид? И с изборите, и с политическите формации, които ще участват. Обикновено вече сме се наслушали, ама изборите нищо няма да решат, нови избори в практика ще ни върнат в старото положение, което не е вярно. Все едно да кажеш, че тези избори са върнали нещата в старото положение. Не, въобще не е вярно. Още повече, че ясно се вижда, че текат процеси. Както в ляво виждаме нещо, което доскоро смятахме като нещо монолитно, ДПС, което също се цепи. Нова политическа формация, която още преди да се конституира, се разпадна. Всичките тези неща ясно говорят, че текат политически процеси, които могат съвсем спокойно да избият на следващите избори в доста непредвидими политически конфигурации. Напълно е възможно да се появи и нова, голяма политическа формация, която да превърне омерзението на хората от политическия елит като цяло в надежда. Напълно е възможно да се появят много множество малки политически формации. Вече сме говорили за това. Няма да споменавам прочутата формация Коалиция за ускорено развитие. Напълно е възможно и това. Що се отнася до прогнозата на професор Киров, че премиер ще бъде, служебен премиер ще бъде отново господин Главчев, вероятно, може би, той има някаква друга информация, която не е достъпна за нас. А именно решението на Конституционния съд, което предстои. Ако то бъде обявено в рамките, да кажем, на една седмица, 10 дни, напълно е възможно да бъде върнато старото положение, при което президентът ще назначава служебното правителство. Между другото, това бил един доста силен стимул на политическите формации да мислят вече по малко по-друг начин. Защото сега, в сегашното положение, ГЕРБ съвсем спокойно привижда със служебното правителство, свое правителство. Само в този смисъл не е заинтересован. Да, колеги, върнете картината, защото това тръгнах да прекъсвам и господин Колев, за да кажа, че нашите зрители виждат картина на живо. По повод пристигането на представителите на Продължаваме промяната Демократична България, колегите казват, че не излучваме картина, защото се скрили вече в подлеза. Чакаме ги да излязат. От другата страна ще ги причакат. От другата страна след малко ще ги покажем. Добре, дайте тогава да почнем да спекулираме. Не до голяма степен правим това. И не знам от кога го правим вече. Даже не ми е интересно на мен лично. Не знам на вие как се чувствате, дали сте изморени от спекулациите. Но Манолова и БСП.
Видяхме го това. Ще има някакво обединение. Не, там не е само. Хляб ще излезе ли? Хляб ще излезе ли? Има ли хляб в тая работа, исках да кажа? Там не е само Манолова. Там е и Левицата. Виждаме Денков, Божанов, прощавайте, Кирил Петков. Перца, Крилца, нали, Левицата в продължение вече на няколко години се руи под вещото ръководство на Корнелия Нинова, която обаче все още ушки ме в оставка, но не отстъпва ръководството на партията, заплашвайки с вкарването на цялата процедура по смяна на председателя в някаква съдебна сага. Между другото, това заплашва и ДПС. Да, въпросът е дали това ще донесе повече гласове в ляво. Това обединение. Аз смятам, че няма да донесе повече гласове. На мен ми се струва, че както в БСП, така и в голяма част от традиционните партии имаме изчерпване на политическото лидерство. И е време, може би, на голяма част от познатите ни имена в политиката да дадат една крачка назад. С това не казвам да се оттеглят, а просто да дадат една крачка назад. И да започнат да формират някакви нови поколения, нови лица, хора, които наистина могат да бъдат адекватни на съвремието. Между другото, ние виждаме подобен процес. Правим впечатление, че Борисов се срещна с младежката си организация. Част от процесите на трансформация в Движението за права и свободи също се случват през младежкото ДПС. А пък младежите от БСП бяха първите, които поискаха оставката на Корнелия Нинова. Така че все повече ми се струва, че имаме нужда наистина от нови физиономии, от нови лидери. За да имаме естествено и по-висока избирателна активност и надявам се по-дълъг живот на политическите партии. Добре. Господин Кораб, вие споменахте ДПС също на няколко пъти. Там как ще се развият тези процеси? Буквално се наблюдава една война между Доган и Пеевски. Кой ще наделее? Този въпрос също не е нещо ново в медийното пространство, но към днешна дата вече, защото изтече една голяма част вода тези дни, седмици. Вижте, ако примерно приемем условно, че наделее Пеевски, което ми се струва малко вероятно, защото това значи да се бламира Ахмед Доган, де-факто. И голяма част от ръководството на Движението за права и свободи, то тогава ударът върху ДПС ще бъде значителен. В крайна сметка и в до тази случай има сериозен удар върху ДПС, каквото и да се случи. Нали, дали ще наделяят едните или другите, във всяко положение имаме тежка политическа конфронтация, вътрешно партийна конфронтация, която няма начин да не се отрази на резултатите на Движението за права и свободи. Разбира се, тук ще виси със страшна сила големия въпрос за техните избиратели в Турция, които определено ще бъдат много силно разколебани в цялата тази ситуация. Те на това е значителна маса от хора, около 60 в различни години и повече хиляди гласа. Разбира се, и вътре в страната ще има разцепление, така че кой ще наделее? Разбира се, според мен шансовете са по-високи на страната на Ахмед Доган. Но от друга страна пък господин Пеевски проявява ясно нежелание да отстъпи. При това положение схизмата е ясна. И удара върху ДПС ще бъде сериозен. Така че... През чисто социологически анализ, който правите от гледна точка на гласовете и щетата, която може да бъде нанесена от тези процеси в момента, които се разиграват? Щетата ще бъде много сериозна, още повече, че... Защото ДПС направиха доста добър резултат, независимо, че това е заради избирателната активност. В крайна сметка те станаха втора политическа сила. Ами не бих, че Бог знае колко добър резултат. Мисълта ми е... Да, на фона на всички останали, нали, те успяха да задържат и имат 20 000 гласа отгоре. Нека да го приемем за много добър резултат. Но при създалото се положение, тази схизма вътре в формацията, ясно е, че този резултат ще бъде недостижим в едни следващи избори. Още повече, че възниква и големия въпрос. Нали, добре, кой участва в тези избори?
нали, Делян Пеевски от една страна, или пък Джевдет Чакъров, или нещо друго. Как си представят? Значи процесът на редене на листи в една партия е изключително сложен и тежък. Нали? Винаги има конфликт и така нататък. А когато вътре има и конфликт вътре в рамките на самата партия, става още по-трудно. Добре. Госпожо Тодорова, по отношение на процесите в ДПС, ако има какво да добавите? Аз смятам, че така или иначе сценария изглежда да е в полза на Ахмед Доган, най-малкото това е неговата партия. И силовия подход на Пеевски, дори временно да успее, не ми се струва, че в дългосрочен план няма да е деструктивен. Така че дори ДПС да загубят съществена част от техния потенциал, който видяхме на тези избори, смятам, че ако успеят да овладеят партията си, това може да е и ново начало за тях в добрия смисъл на думата. Да се преконфигурират, да излъчат нови лица, нови лидери. Там има немалко такива имена, които дават заявка. Едно от тях е това на Йохан Кючук. Така че новото лидерство в ДПС също може да е някакъв нов етап за развитие на тази партия, независимо, че резултатите биха били по-ниски. Добре, всеки момент буквално ще се прехвърлим към президентството. Колеги, имаме ли картина в 11 часа поне отвътре да показваме наживо, докато водим тук разговора? И като сме... Да, ето така, нищо, че е празна залата още, дори да виждаме само тази врата. Всеки момент буквално ще влязат представителите на Продължаваме промяната Демократична България да вземат и да върнат неизпълнен втория мандат. И като си говорихме за различните обстоятелства, политически субекти, които могат да се явят на следващите избори, дайте пак да си поговорим за потенциалната президентска формация. Като казвам президентска, визирам проект на Румен Радев. Изобщо възможно ли ви се струва тази хипотеза, която се споделяше, да скочи сега от президентството, да излезе и да скочи на активния политически терен, т.е. да напусне президентството и да участва на есен с партия? Има ли време за напълно, такова нещо? Да, има време, без всяко съмнение, напълно е възможно. В крайна сметка не е необходимо дори да следва така, чисто юридическите стъпки, нали, формиране на партия, там регистрации, всички тези неща. Има достатъчно политически формации, които с радост ще така, дадат своята регистрация за нещо подобно. Друг е въпрос обаче дали самия президент е готов да направи това. Защото това е, честно казано, това е една много голяма саможертва би било от негова страна. Терена, политическия терен е силно разкален и така да навлезеш в този терен, в този момент... Какво? Големия риск е да се окалеш и ти? Или? Без всяко съмнение. Ще се нахвърлят от всички посоки. Ето тук, той винаги е мечтал за това, всякакви такива неща. А от друга страна, разбира се, пред президентството има огромна опашка от различни политически формации, които го карат. Айде, бе, бащите се спасява и ни дава и тук... поведени. Ама не са ли точно тези политическите моменти, в които се скача, за да убереш един по-голям процент от това избиратели, е точно, които да, нямат? Точно това е, но въпросът е дали си точният човек на точното място в точния момент, защото трябва да се съчетаеш всичките тези неща, а не само едно или две от тях. Вижте, аз смятам, че няма причина Румен Радев да прави каквото и да било в момента. Първо, защото това е рисково за него до голяма степен. Второ, той е един от политиците с висок рейтинг и смятам, че той ще го задържи в оставащото му време като президент. И ако прави нещо, ще го прави след изтичане на мандата. Както и господин Колев каза, има твърде много неизвестни, твърде много скрити рискове и контексти, тъй като една потенциална партия на Румен Радев, тя няма да има мнозинство в парламента. Най-малкото ще има нужда от още един поне субект, за да управлява. И тук веднага започваме да спекулираме кой би бил този субект, колко устойчиво във времето би било това правителство. Така че ми се струва, че Румен Радев безспорно е изкушен от това да оцелее дълго в политиката и поради тази причина не би рискувал да го направи именно сега, след изтичане на неговия мандат като президент. Добре. Но въпросът е дали пък тогава ще бъде времето. Безспорно, това е така, да. Или защото сега имаш времето, имаш ситуацията, остава дали си човек. А тогава може да си човек, но нямаш ситуацията. Контекст, така е, да. Факт. Така че
Но ако не, но ако не се появи тази формация сега, вие правилно казахте, той трябва да прескочи от президентството, в крайна сметка да се откаже, защото просто формация, която е, така той посочи, където тези са моите хора, няма да свърши работа. Да, те ще, според мен ще минат 4% бариера, може би да стигнат дори и до 10%, но няма да обере тази вълна на негативизъм, който да се превърне в надежда. Тъй като, както и каза колегата, нали, има нужда от лидер. Има нужда от фигура. Значи, едно е политическите формации и така нататък, но друго е знамето. Друго е символа. Малко ли много Румен Радев, така със своя висок рейтинг, най-високи от всички български политици, продължава да бъде някакво знаме. Някакво знаме на стабилност, ако щете, на разумност в политиката. Така че затова казвам. Значи, той обаче трябва наистина да прескочи, а не просто да... Да, разбрах ви тезата. Замислих се обаче избирателя дали наистина продължава да търси лидера. Защото месиите, бащиците и така нататък, това от години го правим. Въпросът е търси ли в момента избирателя нещо подобно на фона на ниската избирателна активност. Видяхте на последните избори. Значи 17... Да, само да дадем на служателя. Извинявайте, че след малко влизаме в... Така или иначе, политиката навсякъде е строго персонифицирана. И тя се отъждествява именно през физиономиите, през лицата, през лидерите. Така че със сигурност ние не сме някакъв изолиран случай. Даже категорично сме... Продължаваме да го търсим. Абсолютно, да, категорично. На какво се отдава това, господин Колев? Виждаме, продължаваме промяната, демократична България. Ами, просто е причина, че значи, ние тук анализираме, така от 9 кладенци носим вода, всякакви неща. Сега, редовия избирател не е длъжен да толкова дълбоко да разбира нещата. Той търси символа. Той търси нещо, което да синтезира в това число и не толкова мислите му, колкото чувствата му. И това нещо обикновено е образ. Това не е някаква сложна мисъл за политиката и така. Това е образ, фигура, въплатена в човек, да. Няколко прекъсвам човека. Прекъсвам ви вече. Наистина и влизаме в президентството. Румен Радев поздравява Денков, Божанов, Кирил Петков и Людмила Илиева, представителите на ППДБ, за да им връчи мандата. Ами, това е, уважаеми зрители, вече на всички им е смешно, усмихват се, поне е ведро настроението. Така видяхме как се дава и връща папката от ръцете на Денков, от ръцете на Радев към ръцете на Денков и обратно от Денков към Радев. Остават да си поговорят, да видим дали ще има изявления. Ефира ни продължава извънредно, макар и в летен режим, вместо до 11. Продължаваме до 11.30 с очакване по-бързичко да си говорят и да може до финала на твоя ден да излучим и изявлението на Продължаваме промяната Демократична България. Предполагам, че ще говорят. Преди да излучим новините обаче, защото сме предвидели хедлайн, това, което очакват ППДБ, е по-силна обществена подкрепа на следващите избори, за да позиционират темите, които изброиха и които са предложили на останалите парламентарни групи по повод тази декларация, която споменахме и с вас в началото, която беше отхвърлена. Ще получат ли по-голяма обществена подкрепа? На къде отиват нещата? Без да се превръщаме в гадатели, по-скоро да анализираме поведението им. Аз мисля, че те систематично отчуждават избиратели от редиците си и не виждам причина откъде ще дойдат нови избиратели. По-склонна съм да твърдя, че биха запазили досегашния си резултат, но съм така скептична от гледна точка на това, че ще увеличат подкрепата си. Добре, господин Колев, вие какво мислите? И горе-долу същото, става разлика, че не виждам дори как могат да запазят тези избиратели. Тоест, вие прогнозирате, че ще има още отлив на един следващи избори, ще вижте, го наблюдаваме. Когато си се пуснал по пързалката надолу, така голям проблем е къде ще можеш да спреш. Не мисля, че те са стигнали дъното. Още повече, че правят и някои странни телодвижения, които определено не импонират и на избирателите. Примерно идеята за отлагане с 2 месеца, с 3 месеца, всяка такива неща, нали, изглежда безумно, изглежда смешно.
При това положение и хората, които така привиждаха в тях някаква алтернатива, малко или много... Просто погледнах пак връщането на папката. Да. Но... Така че тук изненади не може да очакваме. Големият въпрос, разбира се, ще бъде кой в крайна сметка ще се яви на тези избори. При проста причина, че вече описахме нещата. Да. ГЕРБ, нали, ГЕРБ почва да лансира тезата, ние сме единствената стабилно и така нататък. И до голяма степен нещата изглеждат така, само че ГЕРБ загубиха на предишните избори 140 хиляди гласа. 140 хиляди гласа, което е сериозен удар. При ДПС нещата, нали, се виждат. Кое ДПС ще участва в крайна сметка на изборите? При левицата пак нещата не изглеждат читави. Корнелия Нинова заплашва БСП да я вкарва в съдебна процедура, което, разбира се, удар върху цялата партия и идеята въобще за някакво ляво обединение. Вече величие казахме, така че остават доста малко възможности. Съвсем естествено хората от друга страна пък търсят, вие ме прекъснахте, когато кажа, че но хората търсят алтернатива, видно. Дори възражда величие, ако да вземете. 100 хиляди гласове е така от нищото. Защо? Нали? Да, има някакви технологии, но тези 100 хиляди гласа до голяма степен показват търсенето на някаква алтернатива. Да. 17% от избирателите гласуваха за партии, които не влязаха. Добре. Търсят алтернатива. Продължаваме анализа си с вас, след като видим новините, водещите теми към този час. Нека да хвърлим едно око сега и после продължаваме тук. Продължаваме разговора тук с Ирена Тодорова и Кольо Колев. Добре, чакаме продължаваме промяната Демократична България да излязат от президентството, след като веднага върнаха неизпълнен втория мандат. Все още това не се случва. Най-вероятно няма да успеем да го излъчим в ефира на твоя ден, но, уважаеми зрители, за вас го казвам, ще бъде прекъсната програмата на Нова Нюз, за да го излъчим директно за вас, ако го следите. Какво следва от тук нататък? Трети мандат, там очаквате ли някакви изненади? Изведнъж всичко да се подреди, изведнъж от някъде шансовете, които не знам по процента колко ги определяте, да се роди някакъв пък редовен кабинет с трети мандат. Ако, например, има такъв народ, който толкова много искат мандата, Възраждане също искат третия мандат, го получат. И особено важно е да видим стратегическия ход на Румен Радев, на кой ще връчи мандата. Вероятно това ще е или Българска социалистическа партия, или Има такъв народ. Като партии, към които той би могъл да направи някакъв реверанс. Но на която и от двете да връчи мандата, този парламент просто е изчерпан. И не виждам как съставят изобщо кабинет. Господин Колев? Според мен няма особен шанс да го връчи на БСП. Поради проста причина, че там е проблема с представителството, вече чука на вратата. На кой ще го връчи? На Корнелия Нинова? Или може би на Атанас Зефиров? А пък Корнелия Нинова ще атакува представителността на Атанас Зефиров и възможността му той да взима решение. Изглежда безумно. Така че остават единствено Възраждане и ТНА. Вероятно, според мен, президента ще връчи мандата на Има такъв народ. По ред причини, тъй като без всяко съмнение Има такъв народ, държи вратата отворена във всички посоки. И в този смисъл може да говори практически с всички. Друг е въпрос, че той може да говори, но това нещо е по-скоро говорене за бъдещето, но не и за настоящето. В този смисъл, може би в бъдеще ще може след следващите избори да се води някакъв диалог. Но за сега за реализиране на трети мандат и правителство, според мен е безумно. Още повече, че
Не виждам заинтересованост в останалите да играят за нещо подобно. Каква е логиката и какъв е смисъл на господин Борисов, примерно, да даде, да реанимира, да даде някакъв шанс, примерно, на Продължаваме промяната, нали, да очакват нещо да се бъркат в някакъв нов кабинет. Така че най-вероятно, не най-вероятно, 100% сигурно, че отиваме на избори. Финално изречение от вас, госпожо Тодорова. Ами, надявам се на позитивна кампания. Надявам се на политически послания, които пускат повече мостове, не горят такива, за да можем поетапно да разрешим политическата криза. Ще видим. Тепърва ще наблюдаваме. Благодаря ви много за търпението, за това, че останахте с нас до финала на предаването. Уважаеми зрители, хубав, успешен и спокоен да е старта на новата работна седмица. Понеделник е. Утре ще ви очакваме отново, точно в 9. Останете с програмата на Нова Нюз и, както ви казах, тя ще бъде прекъсната. Веднага щом представителите на Продължаваме промяната Демократична България излязат от президентството с изявление пред колегите ни, които са пред президентството. Хубав ден!